Desabortando. De but not pose at all. Era o Dario mais como fazia. Oh.
Не, на страна излезе. Мы как тяпать, да? Марио. Има нету. Не, линейка, а то. Даша исчистила, где ту маску прыгала. Телка-то листря? Не-не. Сколько сил? Линейка-то. Бастата и брат му на... А где дед не садал? Трябва ги върнат. Ми да. Е, там до дървото са много близко. Няма червен флаг. Но? Няма червен флаг. Да му кажат, че няма етап. Ако в самото начало го бяха обърнали, щеш да падна на колелета и нямаше изобщо да се стига до колелета. Никой нямаше да разбере, защото имаше дупка. Да, имаше много голяма дупка. Ако в самото начало, както се струнаха, само го обръщат, пускат го и заминава, щеш да направи или да разбъчка и там той, да го накажат някоя секунда и ще я замини. И нямаше и колата да се пълни с маска, тръби работи.